Здравейте! Имаме в наличност серия от дехидратори. Предназначени са за плодове, зеленчуци, месо, риба, инокс от 6 до 20 тави. Механично управление от 30 до 90 градуса. Лесен е за работа. В комплекта имате тава за изтичане на течности. И подарък от производителя. Заедно с ръководство, гаранция 12 месеца за юридическо лице и 24 за физическо лице. В зависимост от модела имате по-големите 2 вентилатора, по-малките модели имат 1 вентилатор. В зависимост от какво ще дехидрирате, променяте температура и си го ползвате със здраве. За бъдещи поръчки посетете сайта ни technams.bg.